Искам да говоря български по-добре. Искаш ли да учиш английски? Милена иска да отиде в Англия. Ние искаме да обменим пари. Искате ли отидете в банката? Милена и Николай искат да пият кафе. Искате ли да обядваме заедно? Искам да обядвам с тях. Те искат да обядвам с тях. Той иска да обядва с тях. Той иска да обядваш с тях. Може ли? Може ли? Може ли? Може ли менюто? Може ли млякото? Може ли да говоря с господин Антонов? Не, сега не може. Може ли да отидем в банката? Може, разбира се. Може ли да седнем до вас? Разбира се, заповядайте. Може ли да говориш по-бавно? Може ли да се обадите по-късно?